Вече би трябвало да знаете кой съм, доктор Огнян Пелов. Завърших медицина 1984 година, започнах акушерство и гинекология, след това се преместих 90-та година, 91-та в Южна Африка, която в България е позната като ЮАР. И лятото на 98 година се преместих в Канада. Върнах се в родината януари месец преди 5 години, където се занимавам с холистична медицина. Какво значи холистична медицина? Значи, че не се гледа по-отделно всеки орган и система. И тук ще направя един екскурс. Професор доктор Ван Тарп, който ме е учил, казва така: значи завършваш, примерно медицина, и знаеш доста за много неща. След това специализираш, например, вътрешни болести. И знаеш повече за по-малко неща. След това свръхспециализираш, примерно, кардиология. И знаеш страшно много за много малко. И най-накрая, и тук леко прекалявам, ставаш, да речем, специалист по митралната клапа. И вече знаеш ама всичко за нищо. Така, и това е един от проблемите със съвременната медицина. Свръхспециализация. А всичко е взаимосвързано. Нещата не са изолирани. Ако има проблеми с митралната клапа, най-вероятно има проблеми и с аортата, и с бъбреците, и с други неща. Така че това, което аз практикувам като медицина, е всичко. Всичко. И като стигна границите на знанията си и уменията си в някоя конкретна сфера, ви пращам при добри специалисти, които да ви решат точно този проблем, който аз, примерно, в случая не съм в състояние да реша. Така че, холистична, цялостна медицина, всичко е взаимно свързано. Другото, което е, в България живеем в една все още благословена земя. Защо казвам все още? Защото България е едно от малкото места по света, където наистина можеш все още да намериш истинска храна. Примерно, прасето в България живее някъде 9 месеца. В Канада 4 месеца. Тъпчат и с хормони, и с антибиотици, и с какви ли не добавки. Само и само, за да ускорят кръговрата, оборота. И на юг от Канада, намайка в Съединените американски държави, там и телешкото не става за ядене. Не само свинското. Пилешкото от магазина никъде не става за ядене. Просто никъде. Напоследък има една тенденция, чул съм, още не съм го пробвал, за някакво по-скъпо пилешко, което е расло при по-естествени условия. Скоро време ще трябва да го опитам. Така, зеленчуците у нас имат нитрати. Особено това време на годината, те са в оранжери. Но нитратите не са чак толкова вредни, колкото са, например, нитритите, с които са пълни колбасите. Така че колбаси, ако обичате, не дейте. Изключение. Ако е някой малък частник, който знаете какво слага в тия колбаси и че не слага нищо друго, освен месо, сол и подправки. И нищо друго. Така, какви са ползите от това, което препоръчвам като начин на живот? Не обичам думата режим. Начин на живот. Защо е начин на живот? Защото е докато сте живи. И като махнете отровите, като се храните с неща, които стават за ядене, и нещата със здравето ви потръгват. Килограмите сами изчезват. Може би не толкова бързо, колкото ако гладувате
и се ограничавате като количество, но пък за сметка на това се чувствате добре, сити сте. Много е важно човек да е сит, а не да гладува. И тук тя е една дълга и широка и най-вероятно ще се спра върху тая тема в едно друго видео. Но ако запомните само това, че не е нужно да гладувате, за да ослабнете, вече сте на прав път. Както казах, запавам си правото, това да го покрия в малко повече подробности друг път. Всички имат успех в този начин на живот. Всички. Изключения. Изключения, това е когато, примерно, сте пълни с отрови. Отровите, тялото, които не може да ги преработи в черния дроб и не може да ги изхвърли, те се натрупват в масните клетки, масната тъкан. И понеже дразнят, се образува това, което знаем като целулит. Тръпченките. Ако имате тръпченки, най-вероятно имате нужда да се изчистите от отрови. И ще ви е много трудно ослабването, без да направите тая много важна стъпка. Това също ще бъде засегнато по-нататък, в друго видео. Ако няма успех, 3 месеца след като се храните по начина, по който препоръчва, трябва да се търсят причини за липса на успех. Да се отстраняват. Тогава нещата ще потръгнат. Да ви дам един пример. Едно младо момиче на 22-3 години от Перник, живее и работи в Германия, не можеше да ослабне. Идва при мен, открих и Хашимото, излекувах го, обаче пак килограмите си оставах. И най-после попитах, какво работи? Оказва се, че момичето работи в химична лаборатория. И предпазните средства се ползват само и единствено, когато ще има проверка. И аз си казах, ти докато не си смениш работата, няма да отслабнеш. Така, тя имаше възражение, плащали 2 пъти повече на тая работа, отколкото на която да било друга. Викам, точно за това ти ги плащаш, защото се тровиш. Най-накрая ме послуша. Махна се от тая химическа лаборатория. И отслабна много бързо. И там имаше снимки в групата, видеа, където да се изфука. И така, много отдавна не съм чувал. Допускам, че си живее живота щастлива, доволна и не си губи времето с доктори, защото няма повече нужда. Така че, много ви моля, обърнете внимание върху тая тема, токсикология. Това ще го засегна отделно. Но за сега, почвайте да се храните правилно. Престанете да гладувате, махнете отровите, което значи всички колбаси, всички правени от човек псевдохрани, като разни снаксчета, чипсчета и какво ли не още, всички сладки напитки, нарочно казвам сладки, а не газирани, защото има такива неща, като газирана вода, което не е никакъв проблем. Така че, желая на всички успех. Благодаря.